Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен на 4 април. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите от деня. Две дела за корупционни престъпления са образувани в районния съд във Велики Преслав. Бивш училищен директор е обвинен в финансови злоупотреби. Водата за поливане на земеделските площи в Шуменска област ще бъде пусната в средата на април. Стопаните ще плащат по досегашните цени. Чистим Шумен и селата на 16 април. Общината е създала необходимата организация и призовава граждани и фирми да се включат активно в кампанията. Две дела за корупционни престъпления са образувани в районния съд във Велики Преслав. Според внесения от прокуратурата обвинителен акт, те са срещу бивш директор на професионалната гимназия по селско стопанство за финансови злоупотреби в особено големи размери. В резултат на неизгодни сделки, бившият директор на гимназията се облагодетелствал, съобщиха от съда. През 2015-та ръст бележат новообразуваните наказателни дела по глава общоопасни престъпления, сочи отчетния доклад на районния съд във Велики Преслав. Незавършените дела в категория общоопасни престъпления са 4 от общо 31 наказателни дела. Това са престъпления за незаконно притежаване на оръжие, шофиране в нетрезво състояние и без необходимата правоспособност. Условно осъдени са 18 лица. На 17 лица е наложено наказанието пробация. Няма наложени ефективни присъди. От престъпленията против личността няма осъдени за убийства. Такива дела се водят в окръжен съд Шумен. 12 са новообразуваните дела в районния съд в Старата столица. Това са побои, при които са нанесени тежки и средни телесни повреди. Шестима са осъдени с лишаване от свобода. Виждам в анализа, че има и дела за домашно насилие. На какъв етап са тия дела? Да, те са, по принцип, това са граждански дела, които са по закона за защита от домашното насилие. Обикновено тези дела се гледат бързо, в кратки срокове и всички, които са образувани, тя като бойка не мога да ги кажа, посочени са точно, са приключили най-често в бързи едномесечен. А тези дела са образувани въз основа на жалби от потърпевшите? Точно така, да. А потърпевши... по който се подават и съответно се разглеждат. По закона за защита срещу домашно насилие са образувани 3 дела при 8 дела за 2014 година. И трите дела са приключени. На насилниците са наложени парични глоби или им е забранен контакт с пострадалите. От анализа, предоставен на телевизия Шумен, става ясно, че с решение на Висшия съдебен съвет, съдия от Преславския съд е санкциониран с намаляване на трудовото възнаграждение с 20% за срок от една година. Причината – забавене при решаване на частни граждански дела. Още от деня. Водата за поливане на земеделски площи ще бъде пусната на 15 април и до 20 трябва да стигне до крайните потребители. Това съобщи днес управителя на напоителни системи Христо Николов на среща с земеделски производители. В момента екипи на дружеството подготвят съоръженията за новия поливен сезон. 120 договора за поливане на 7300 декара земеделски площи е сключил Шуменския клон на напоителни системи ЕАД през миналата година. В сравнение с предходната 2014 година договорите са се увеличили с 24. Близо 800 000 кубика вода е доставило дружеството на земеделските стопани в Шуменска област през 2015 година. Управителят Христо Николов каза, че предстои сключването на договори за новия сезон. Имаме вече и новите стари цени на водата за напояване, няма промяна в цената. Излезе заповедта на министъра на земеделието и храните, определяща цените за напояване за тази година. Същите са като миналогодишните, няма никаква промяна. Има и методика, разработена към заповедта за услугата напояване. В готовност сме да сключим вече и договори с земеделските производители. И да се надяваме, че сезона ще бъде успешен и за двете страни. За нас, напоителни системи, и за вас, земеделските производители, за достигане на по-високи добиви.
Цената на 1 кубичен метър гравитачна вода без ДДС е 24 стотинки, на помпената 44 стотинки, тарифата за гравитачно капково напояване е 0,035 лева и за помпено капково 0,07 лева. Христо Николов каза, че некоректните стопани от миналата година са 4, от които най-големия длъжник е производител на царевица от региона. Всички общо дължат около 15 000 лева на напоителни системи за поливна вода. Той уточни, че с тези, които не се издължат, няма да бъдат сключени договори за новия сезон. За първи път нямаме забележки към напоителни системи и може да се каже, че работим добре с това ръководство, каза производител на малини от Велики Преслав Станислав Йорданов. Тук се спомена, че довеждащият канал е в много лошо състояние. Какви са перспективите на ръководство на областта управа? Как тя вижда нещата относно ремонта и довеждането на тая основна артерия за довеждане на водата до нас за в бъдеще, тъй като аз съм убеден, че той се нуждае от един основен ремонт. От ръководството на напоителни системи обясниха, че на този етап основен ремонт не е възможно да бъде направен заради липса на средства. Христо Николов каза, че екипи на дружеството работят по съоръженията и при възникване на аварии спешно ще реагират. Пролетното почистване на Шумен и селата тази година ще бъде на 16 април. Това съобщиха от прес-центъра на общината. Желаещите да се включат в кампанията могат да подадат заявка на телефон 054 857 746. Чували и ръкавици ще се раздават от 11 до 15 април в стая 348 на общината, както и на паркинга в градската градина. В деня на пролетното почистване помощни материали ще се предоставят в три пункта. Пред сградата на общината, на паркинга до магазин Булмаг в квартал Тракия и на обръщача в Боян Българанов. Още за организацията на голямото пролетно чистене вижте в следващия репортаж. Желаещите да се включат в кампанията могат да направят заявки и да получат безплатни чували и ръкавици за еднократна употреба, като посочат зоните, които ще почистват и броя на участниците. Събраните в чували отпадъци трябва да бъдат оставени в непосредствена близост до контейнерите за смет или край пътя, ако наблизо няма специализирани съдове. Организацията по извозването на събраните отпадъци ще бъде осъществена от двете общински предприятия – паркинги, гаражи и благоустройство и обреден дом, както и от фирмата концесионер Титан БКС. Направена е организация за пролетното почистване и на селата, като кметовете също трябва да заявят в общината необходимите работни материали. От община Шумен призовават гражданите, фирмите и организациите да се включат в кампанията и да бъдат съпричастни към опазването и поддържането на чистотата в града и селата. От общината уточняват, че стари автомобилни гуми могат да се схвърлят на специализираната площадка, която е обособена източно от градския стадион на мястото на стария битак. На 16 април в двора на Пето основно училище ще бъде поставен контейнер, в който ще се събират излезли от употреба електрически уреди. И още на тема чистота. Общинските предприятия паркинги, гаражи, благоустройство и обреден дом започнаха косенето на тревните площи в града. Управителя на паркинги и гаражи Сергей Стойков обясни, че целта е парковете, алеите и зелените зони да бъдат подготвени за обработка с препарати срещу кърлежи. Работници на паркинги, гаражи и благоустройство косят тревните площи в централната градска част, детските градини и ясли и детските площадки. Накрая ще докосим и междублоковите пространства, като целта е да подготвим площите, за да могат да бъдат третирани против кърлежи и други насекоми. Работим за сега с 3 човека, до края на седмицата ще бъдат привлечени още няколко човека, 3 или 4, за да ускорим процеса. Имаме техника за 6-7 човека да работят едновременно. Предстои почистването на зелените терени в междублоковите пространства в квартал Боян Българанов, Гривица, Еверест, около Безистена и зала Младост. Едновременно с това се подсяват и градинките с цветя. От общинското предприятие Обреден дом косят тревните части по булевард Симеон Велики и улица Владайско въстание и по думите на директора Златин Кайряков от сряда ще започне пръскането. От прес-центъра на общината уточниха, че навсякъде след обработка срещу кърлежи се поставят табелки с карантинния срок на препарата.
Общите площи за обработка в общината са около 1000 декара. В момента по график се косят и обработват и тревните площи в селата на община Шумен. Още теми в емисията. Студентки от Шуменския филиал на Медицинския университет във Варна измериха днес кръвното на членове на пенсионерския клуб Здравец. С това започна инициативата на Българо-турската търговско-индустриална камара, подкрепена от учебното заведение. Целта е повече хора от третата възраст да имат лесен достъп до елементарни здравни грижи, като мерене на кръвно налягане и кръвна захар. В пенсионерските клубове бъдещите медицински сестри ще изнасят и кратки здравни беседи. Здравната услуга ще се предоставя регулярно и по график на възрастните хора. За целта от Българо-турската търговско-индустриална камара са дарили 6 апарата за измерване на кръвното налягане. Инициативата цели и преодоляване на социалната изолация, в която са изпаднали голяма част от възрастните хора. Да, идеята е измерването на кръвното налягане, но покрай това много хора ще отидат в клуба, ще излязат, ще се разходят, ще се срещнат. Възрастните жени ще обменят някоя рецепта, ще се ентусиазират. Искам да ви кажа, че по един проект с Червен кръст, който сме правили, хората си смениха визията. Възрастните жени почнаха да идват с прически, с перлите наредиха, златните пръстени. Изобщо така много хубаво беше и аз се надявам, че ние ще го върнем това в клубовите. Целта е да се помогне на хората в най-уязвимо социално положение, каквито са пенсионерите, каза изпълнителният директор на Българо-турската търговско-индустриална камара Венцислав Венков. Той добави, че се търси решение да бъдат включени и клубовете от селата, тъй като там проблем се явява транспортът. Благодаря на филиала на Медицинския университет, че така се включиха в тази идея. Първото правиме тук, пак казвам, днес му слагаме началото, сефтето, дано да имаме успех. Не знам, ние говорихме с председателите на пенсионерските клубове и споделихме с тях тази идея. Те казаха, че е добре, няма лошо да го направим това нещо. Първите ползватели на новата здравна услуга станаха членовете на пенсионерски клуб Здравец. Малко е високо. Явно от вълнение. Колко е? 160 на 90. Точно малко. Професор Соня Тончева проведе кратка беседа с възрастните хора, в която сподели опита на столетници за дълъг и пълноценен живот. Тя ги посъветва да избягват газираните напитки, да са физически активни, да контактуват и да си позволяват различни развлечения. Конкурс «Най-добра идея за стартъп бизнес» организира областния информационен център съвместно с Европа Директно Шумен. Партньори на инициативата, насочена към младите хора, са предприемаческа академия Крю 21 и Центъра за кариерно ориентиране. Бизнес концепциите на младежите ще преминат през два етапа на оценка. Крайната цел е да бъде подпомогнато реализирането на най-добрата идея за стартиращ бизнес. Инициативата на четирите организации се провежда в рамките на кампанията на областния информационен център «Успешни заедно» и е насочена към младежи на възраст от 18 до 29 години. Целта на конкурса е да бъдат генерирани, анализирани и подкрепени иновативни бизнес идеи с потенциал. Потенциал да се случат те в нашия регион. Идеи на млади хора, които ще бъдат възможно най-атрактивно представени и които са наистина реализуеми. До 14 април младежите могат да подават своите бизнес идеи на електронната поща на областния информационен център. В рамките на една страница участниците ще трябва да опишат какъв продукт, услуга или производство предлагат, както и към какви потенциални клиенти е насочена тяхната концепция. Ще бъдат избрани до 15 от най-добрите идеи за стартиращ бизнес, след което стартира втория етап, който включва обучение и изготвяне на примерни проектни предложения. Финално ще бъдат класирани 3 от тях. Най-добрият проект, този на първо място, ще бъде подпомогнат в, така да се каже, разработването на формата за кандидатстване по дадена програма, по която той така е най-приложим. Другото, което е предприемаческа академия Крю 21, ще осигури достъп на този автор и неговата идея до интернет-маркетинг платформа, където имат достъп предприемачи. От предприемаческа академия Крю 21 ще осигурят и други награди на най-добрите автори на бизнес идеи. Също така ще предложим и пълен безплатен курс на обучение на победителите. И също така ще ги срещнем с
успял предприемач в Шумен, не сме решили още точно кой ще бъде. Победителят в конкурса ще има шанса да проведе индивидуална среща с така наречените бизнес-ангели, инвеститори, които предоставят капитал на стартиращи компании. Организаторите са подготвили и други награди за авторите на трите най-креативни и приложими бизнес идеи. Завършваме с покана. Театър Сълза и смях гостува на шуменска сцена с комедията «Луда нощ» по-френски. Представлението е на 7 април от 18 часа на сцената на Младежкия дом. Участват актьорите Латинка Петрова, Васил Драганов, Любомир Петкашев, Вяра Табакова и Владислава Николова. Сега нека си припомним акцентите от деня. Две дела за корупционни престъпления са образувани в районния съд във Велики Преслав. Бивши училищен директор е обвинен за финансови злоупотреби. Водата за поливане на земеделските площи в Шуменска област ще бъде пусната в средата на април. Стопаните ще плащат по досегашните цени. Чистим Шумен и селата на 16 април. Общината е създала необходимата организация и призовава граждани и фирми да се включат активно в кампанията.